ли ме слагаш? Да. Отдавам и почвам. Как да я видя? Мале? Да не да видя. Искаш да се видиш? Да. Така виждаш ли си? Тук дали това. Тук и Дарите. Яшъл! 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 Я кажи някое стихотворение. Кажи стихотворението за къпката. Мачо не дай, нека си живей. Мачо не дай, муко си. Мачо не дай, нека си. Нека си живей. Друго ще кажеш ли? Да. Хайде, кажи някое друго. Кажи някое друго. Вижда, чакай да покажа пуканките. Вижда са пуканките. Да, пуканките. Я кажи сега някое друго стихотворение. Губки, губки, как прашна, те и прекрасна. Много се сон. Мама и целах, коя ще зелена. Още. Губки, губки, как прашна. За слънцето ще изпееш ли песента? Не. Ало, ало, слънчице, моля, покажи се. Кажи букинки. Ще яма, но искам да ми изпееш една песничка. Ето много. Напълно много. За зайченцето бяло ще ми изпееш ли песен? Ето само бяли. Да. Харесваш ли се с новата прическа? Надари? Дай го. Не може. И тачи се появи до Дари. Да. Няма. Махай ги той. Ще сложи букинките. Аз ще ги взям. Не ми бъй. Не ми бъй. Не. Децата, вашите деца. Какво ще? Ето. Айде, штрак.